Здравейте отново. Днес ще снимам Shank 2, част 2, геймплей. Обаче ще скипнем тази снима. Pocket change. Не, подявайте. Ааа.
и тази синема ще я скипнем. Интересно. Стига, бе! А, не. Что самое? Минах ли был? Так как пизде? Только кафе тоже нет. Here's a little something of sunscreen you can help
Ганя это. Diga, velho.
Не, бе, стига точно накрая, бе. Доста време си остана така. Не, накрая. И това беше Shank 2, част 2 на геймплей. Да, гледайте, харесвайте и не забравяйте да се абонирате към мене.